that's it. Чувал съм да казват за професора, че двойки не пише. Независимо от това, обаче, залите са пълни и ихни студенти много го уважават и някои от тях обичат. Втори тур на нашите срещи с книги на издателство Кернес. От 6 часа ние представихме една много интересна книга, роман, на писателят Недялко Славов, 432 херца. Надявам се, че тези, които бяха тук, им беше интересна тази среща. Би казал, че сега следва една още по-драматична среща, защото книгата, която виждате, която представяме тази вечер на професор Перин Енакиев, е една изключително сложна, трудна и умна книга. Ще си позволя да кажа две думи като предистория на идеята за тази книга. Стана така, че издателство Кернес се сприятели с портал Култура. Един много авторитетен портал с много интересни автори. И ние предложихме някои от текстовете, които се пишат там, да бъдат издадени като книги. Разбира се, всеки от авторите сам за себе си. И започнахме с Тони Николов, Андрей Захариев, Диан Енев и книгата на Калин Енакиев. Гледаме на тази идея като едно добро начало, защото смятаме, че независимо от това, че текстовете, които те пишат, в голямата си част са породени от конкретни събития, благодарение на богатата култура на тези автори, на чувството им за анализ, те пишат наистина събрани заедно, книгата придобива съвсем друг смисъл и друг контекст. И аз се радвам, че успях да убедя авторите за това, че от това нещо може да излезе книга. Така че, благодаря за това, че Рен Енакър се отзова на нашата покана. Поработи много добросъвестно. Аз бях изненадан от неговата, как да кажа, от неговият перфекционализъм, може би защото това, защото не съм го познавал пред. Но общо взето авторите, които са по-авторитетни, понякога гледат малко снисходително върху издаването на книгата. Поне ние сме имали такива случаи, не искам да споменавам имената на други професори, да не се обидят, но се е налагало да поработим доста по книгата. Тук наистина бяхме много улеснени, защото професора много така отговорно подходи към тази идея и създаде една, би казал, значителна творба с много философия, с много поуки, много информация и, би казал, с много емоции. Аз лично трябва да призная, че първата част от книгата ми беше по-контактна и така се справих с нея. Беше много интересен този прочит за Европа. Никога не съм си мислил, че може по такъв начин да се погледне на историята и настоящето на Европа като континент. Така, определено се затрудних в тази част, където така християнските идеи се коментират много професионално и очевидно не ми достига достатъчно такава култура. Но затова правим подобни срещи, да получим повече информация от извора и аз се надявам, че това ще ни помогне тази вечер и Михаил Неделчев, един от много авторитетните литературни изследователи. И да не забравя се пак да благодаря на толкова много хора, че са дошли. Професори, трябва да се радваме заедно тази вечер, толкова много хора са дошли на среща с теб. Така че да пожелаем на добър път на тази книга и ви предоставям в ръцете на Михаил Неделчев за определено време. Благодаря. Съвсем редно е в началото да кажа, че напоследък книгоиздателство Хермес издаде чудесни книги и трябва да поздравим неговия собственик,
Стоев Вартоломеев за това, че започнаха, наред с други книги, които направиха име на това издателство, започнаха да издават наистина много стойностни български книги, включително и в областта на хуманитаристика. Разбира се, за Калин Енакиев най-добре говори самият Калин Енакиев. Всеки, който е слушал Калин Енакиев, знае, че неговото слово е магическо слово. И Калин Енакиев е не само университетски преподавател с харизма, но той може да се каже, че много често неговото слово е слово, което от обикновена беседа, от една учителна беседа, преминава към проповед. То действително е слово с много, много особени интенции. Същевременно хора, а тук има в залата и такива, които принадлежат към неговата църковна общност, знаят и колко авторитетно и колко силно присъства той в църквата. Той е не просто един миренин, той е, може би, в момента най-видният представител в България на църковната интелигенция. Някакси ние забравихме, че съществува такова понятие, но Калин Енакиев ни го напомня много често. Вие, разбира се, след малко ще чуете как той говори за своята книга. Аз искам да кажа, че като литературен историк съм изкушен да прочета тази книга, разбира се, литературно-исторически, да я прочета и като литература, да я прочета и как тя се съотнася с литературата. И може да се каже, че от тази книга може да се извлече такъв афоризъм или такова название. Раждането на литературата от духа на богословието, може да се каже, защото някои от текстовете на Калин Енакиев действително вече звучат и като много, много висока литература. Аз ще посоча такива примери. Но разбира се, тази книга е изключително мощна книга, която обхваща, бих казал, нашето съвреме в неговата цялост. И тя е книга, която говори за най-важните неща на нашето съвреме. В първия дял на тази книга, в този дял, който Калин Енакиев е нарекал тази първа част Европа, наследството, настоящето, идеологиите, може да се каже, че доминира геополитиката, геополитическите прочити. Но това е една съвсем особена геополитика. Това не е тази геополитика, която ние сме свикнали да четем напоследък в рамките на това, което се нарича критическа теория или някаква историография, която силно се е развила по посока на някакъв друг тип хуманитаристски обобщения. Това е една геополитика, която тръгва от християнската идея, от идеята за единството на църквата, от идеята за това как се съотнасят, разбира се, Западната църква, католическата църква, протестантските църкви и православието. И разбира се, това е една книга, това е една геополитика, която чете нашия свят, пък и света от 1000 години назад и повече, през идеята за източно православието. Същевременно, когато казвам източно православие, искам да ви предупредя, че това няма не само нищо общо с начина, по който се спекулира днеска и се съграждат агресивни идеологии върху източно православието. Визира, разбира се, Путинова Русия преди всичко. За нея има много страници в книгата, посветени на тази идеологическа спекулация, която се върши с източно православието. Но няма нищо общо с това източно православие, което Калин Енакиев казва на едно място в своята книга, което се изповядва от сърдитите християни. Тя не е книга за и на сърдитите християни, на тези, които, така да се каже, се гордеят със своето християнство и които са агресивни в начина, по който изразяват своята християнска принадлежност. Напротив, тази книга е проникната от любов, но същевременно тази книга в никакъв случай не е книга на прекалено миролюбивото християнство. И нещо повече ще кажа, още
че във втората част на книгата има един великолепен прочит на знаменития разказ за това как Исус Христос проповядва да не се отвръща на злото със зло и защо го прави. Прочутите познати на всички фрази за това, когато ти ударят плесница, обърни се по лявата буза, обърни си дясната. Това е един прочит, който е съвсем нетривиален, който по съвсем друг начин от това, което е баналното мислене за този пасаж в Евангелието, по съвсем друг начин интерпретира всъщност и това поучение на Исус Христос. Но да върва по реда на книгата, начина по който е построена книгата, тъй като книгата е построена много умно и е направена така, че наистина да ни представи съвремието в неговата цялост. Както казах в началото, това са геополитически, Европа, наследството, настоящето, идеологиите и тази първа част на този първи дял на първата част, книгата е разделена на две части. Клиненакиев е назовал като жанр тези свои текстове историко-политически сюжети. Това са изключително важни, бих казал важни за всеки един от нас текстове. Това са текстове, които ни представят в цялата динамика християнския свят, включително начина по който се е разгърнала евроатлантическата общност, тръгваща от Европа. И Калиненакиев оспорва и тук редица много твърди историографски концепти. Включително той противопоставя мондиализацията на колониализацията. Какво представлява всъщност съграждането на евроатлантическата общност? Като винаги, почти във всеки текст, който дори и най-политическите текстове, най-геополитическите текстове, завършват с акцент върху християнската същност на тези процеси. Начина по който света и се християнизира. Това е направено доста неочаквано, защото, както Калиненакиев казва на едно място в книгата, ние някакси, нашата историография е взела цялостните големи историографски разкази от Запада. Взела ги е като мислене по-скоро на един католически свят. Докато същите тези разкази той ги разказва от гледна точка на православието. На православието, на православната християнска култура и показва всъщност начина по който са се съградили тези две мега общности в рамките на християнството, не само противопоставяйки ги, но като реализация на два различни модела и на държавно, пък и на общо културно устройство. Доста неочаквано за всички, западният свят, света на католицизма е представен не като свят единен, а по-скоро като свят, който насърчава етническото и националното, така да се каже, националната идея по-скоро доминира в западния свят. Докато в света на православието доминира в интерпретацията на Калиненакиев по-скоро идеята за съборността, за единството и за, така да се каже, наследството на Рим в истинския му смисъл. Като разбира се, когато достига и до тази проблематиката, знаменитата проблематика за Третия Рим, Калиненакиев е изключително критичен по отношение на спекулацията, която всички добре знаем, се е извършила в рамките на Руската империя. Спекулация, на която всички днес сме потърпевши, тъй като отново има един изблик, така да се каже, на една много мощна и много облъчваща и нашето пространство, тук българското пространство, идеология, прекалено агресивна. Всъщност, Калиненакиев ни показва, че още през 1872 година, именно по повод на създаването на българската екзархия,
на това, с което ние всички българите толкова много се гордеем, създаването на една автокефална църква, която, както знаем, дълго време е под схизма и не е призната, се взема едно решение за обявяването на етнофилетизма, т.е. така да се каже, подчиняването на, на цялата църковна дейност на етническия принцип, на етническата определеност. Етнофилетизма, което се обявява за ерес и което Кирил Инакиев ни предупреждава, че и днес всъщност непрекъснато заплашва единството на, на народа Божий, така в какъвто той би трябвало да бъде в, своята, в своето християнско всеединство. Това предупреждение звучи по различен начин оркестрирано в различните текстове на неговата книга. Много силно предупреждение. И Калин Енакиев също така ми казва, че и нашата национална история може би би трябвало леко да бъде преобърната и да не се представя това като едно изключително, така да се каже, завоевание на българската национална общност, защото от християнска гледна точка, от православна гледна точка, нещата са доста по-сложни. Всеки, който е ходил на Атон, знае, че на Света гора монасите казват, че ако ги запиташ откъде са, те казват, не, аз съм светогорски монах, т.е. той сякаш няма право, така да се каже, да каже грък съм или съм сърб или така нататък, но от друга страна всички добре знаем, че непрекъснато като подмолни, така да се каже, взаимоотношения и между манастирите и в рамките дори на един манастир, етнофилетизма съществува като непрекъсната заплаха. Ето от тези по-камерни сякаш геополитически проблеми, които имат израз като църковна практика, като християнска идентичност наша, от тези по-камерни проблеми Калин Енакиев върви към своите глобални обобщения за света въобще, за съграждането, както казах, на евроатлантическото пространство и, разбира се, прекрасни са неговите обобщения, когато той ни показва как всъщност върху руините на Европа се съгражда Европейския съюз, точно на базата на всички тези идеи, на всички тези процеси, когато се изчиства, така да се каже, в рамките на европейското пространство, започват да се чистят затлачванията, които предишните процеси са насложили върху цялата тази проблематика. Може да се каже, че неговата книга не само в този първи дял, но и в останалите дялове тя непрекъснато чисти. Чисти спекулации, чисти шаблонни представи, чисти някакви втвърдени историографски конструкти, които ни пречат ни да се върнем към изворното значение, включително на думи, които се употребяват в рамките на християнското вероисповедание. Аз ще кажа след малко и за тези текстове. В книгата аз съм си отбелязал тук, разбира се, изключително много неща, които бих желал да цитирам, но това не е възможно да се случи. Само искам да посоча един прекрасен текст. Един прекрасен текст, който се казва, не, така се каже, значещо противопоставяне, Аденауер и Путин. Това е изключителен текст, аз го препоръчвам абсолютно на всички. Това е текст, в който професор Янакиев разгръща това противопоставяне точно на базата на факта, че и двамата големи държавници, за Путин е проблематично, разбира се, доколко е голям и в какво се изразява неговото величие, но двамата държавници, да кажем така, акцентират върху бъдещето величие на своята страна, начина по който това ще се случи, начина по който Аденауер го прави като едно домостроителство на базата точно на европейските традиции на градовете и на християнските общности около църквите, като един християн-демократ. И начина по който Путин го прави с възраждането на идеята за свръхсилната държава, държава, която знаем, че по-скоро не се интересува или даже никак не се интересува от обикновения граждан или от участта на малките далечни селища, за разлика от
европейският цивилизационен принцип, който предполага хомогенизиране на цялото национално пространство и създаване на едно и също, на единно качество на живот в цялото това пространство. Прекрасен текст, наистина го препоръчвам абсолютно на всички. Тук искам да отбележа и изключителното богатство на терминологическия език, с който си служи Калина Накиев. Това е както, разбира се, философски, така и историографски терминологичен език и, естествено, терминологичен език, който е свързан с църковната практика. Но удивително е наистина в тази книга да видите по какъв начин оживява този инък, език, който може да се ползва и прекалено шаблонно, разбира се, който може да звучи и ужасно. Начина, по който се хуманизират тези няколко терминологически пласти. Начина, по който те оживяват. Начина, по който се търси изворното им значение. Включително начина, по който се разглобяват термините, за да ни се посочи корена на съответния термин, думата, как се е съградил самия термин и че той този термин в последна сметка не е нещо чуждо на всекидневния език, той може да достигне именно чрез вникването в смисъла на коренната гласна, на коренната сричка, да се достигне до смисъла на дълбинния смисъл и на термина, а от тук и на това, което води след себе си този термин. Изключително е наистина начина, по който се ползват тези. Ето, например, давам веднага пример. Говори се за метафизическа война в тази книга, в някои нейни текстове. Говори се за апокалиптична температура на съответната авраамична култура. Става въпрос, разбира се, за трите монотеистични религии, за юдаизма, за исляма и естествено за християнството. И в някои от тези текстове по прекрасен начин се открояват разликите между тези култури, без това да звучи драстично противопоставящо ги. Напротив, винаги се посочва единния корен, от който те тръгват, без да звучи като принизяване на някои от другите, от чуждите религиозни култури. Разбира се, винаги обаче, като се оставя в гледната точка на източното православие. Във втората част на този първи дял, на този голям първи дял, който се нарича Европейско домостроителство, това са изключително важни есета, които също така по повод на някои от полемични проблеми, които вълнуват цялото европейско човечество, са поставени отново в една християнска перспектива изключително важни проблеми. Мен лично много ме развълнува текста Градът като основен топос на новоевропейския живот, както и темата за младостта и за младежите, идеологическата употреба, начина по който се е разгърнала идеологическата употреба на така да се каже, синдрома за свръхценността на младостта, на младежите. Ние всички знаем, включително и младите, които знаят, че ние тук в България живеем в едно доста агресивно ювеналистко общество. Едно общество, което е агресивно настроено спрямо нас, по-възрастните хора. Едно общество, където младостта е свръхценност и Калина Накиев, без така да се каже да актуализира по отношение на България тази проблематика. Напротив, това е представя като световна проблематика. Мисля, че, така да се каже, отговаря именно на тази представа и ни показва това, как точно се е съградила тази ювеналистка перспектива в мисленето на съвременния човек и какво означава тя спрямо разпадането на представата за единството на народа Божий.
един от пътищата на този, на този разпад. Друг такъв път, Калин Енакиев ни представя пак в този дял, ни представя, и впрочем това е вече в следващия трети дял идеологизми, ни представя идеологията на лявото, различните идеологии на лявото, включително не само това фаворизиране на младостта, но и хедонизмът, съобразният хедонизъм на лявото, като той говори тук за страшна поход за поход. Походта за поход стана дори по-силна от самата поход, към която изпитваме поход. Тук има един прекрасен, едно прекрасно използване, например, с книгата на един много нашумял напоследък френски писател, Мишел Уайлбек, неговите елементарни частици. Аз също съм напълно съгласен с Калин Енакиев, че тази книга на Мишел Уайлбек трябва да се чете именно като една диагноза на това общество, което все още живее в парадигмите на това ляво от 1968 година, на децата цветя, да правим любов, а не война, всички тези и на толкова добре сякаш звучащи лозунги. Но Калин Енакиев ни показва, че тази победа на култа към насладата, над буржуазния култ към успеха, всъщност е нещо, което допълнително разрушава единството на християнския свят. Един от най-цитираните текстове в книгата, един текст, към който Калин Енакиев непрекъснато се връща, е знаменития текст от 1946 година на големия немски философ Карл Ясперс за европейския дух. Като искам да кажа, че това цитиране не е просто опора, опиране върху, така да се каже, да се опреш на някакъв значителен авторитет, то е много функционално. Въобще начина, по който се използва паметта на тази европейска хуманитаристика, е много изключително функционален, така както са функционални и литературните паралели, които се правят, използването на литературни сюжети, на литературни текстове, за да се съградат някои от концепциите на професор Калин Енакиев. Така, например, прекрасно използването на примера на романа на Джон Фаулс, Даниил Мартин, за да се формулира този професионален песимизъм на определен тип интелектуалци. Професионалния песимизъм. Въобще в книгата има изключително много критики на лявото от различни посоки, от различни перспективи. Пак тук в тази трета част на първия дял, в тези идеологизми, са именно точно тези текстове, за които аз преди малко споменах, специално православието в руския глобалистски дуализъм. Точно тук са и, може би, най-силно полемичните части на книгата, най-силно полемичните страници. Това са, разбира се, страниците, които с доста голяма доза ирония и, бих казал, философска презрителност, Калин Енакиев разглежда тезите на знаменития в Русия идеолог, путинов идеолог Александър Дугин, така наречения професор Александър Дугин. Включително тук Калин Енакиев ни показва как са родени тези доста идиотски звучащи неологизми на базата на една глобална критика и обявяването, че всичко, което е на Запад, е либерализъм, либерално, преексплоатацията на думата либерално в Путиновата пропаганда и раждането на такива идиотски думи, които се отнасят за всички нас, разбира се. Всички ние сме либерасти и сме противопоставени на нашисти. Нашистите. Значи само в Русия е възможно да съществува такова нещо. Наши, това значи нашите, ние, нашите. И само в Русия може да се съществува такова нещо като партия у власти. Т.е. партия на властта. Като си партия на властта, тя винаги си е на властта. Значи, което, разбира се,
за всеки нормално мислещ човек, въобще противоречи на самата идея за партиите, естествено, на самата представа за това, що е партия. Макар да има съвсем, съвсем конкретен полемичен прицел, тези текстове звучат и като една разгърната цялостна визия за нашето съвременно, за нашето съвремие, като всичко това, което обаче ни представя Калин Янакиев като позитив, така да се каже, като основа, е една много силно задълбочена, разгърната, консервативна визия, православна консервативна визия за съвременния свят. Това е което се противопоставя на тези наистина безсмислено звучащи. Калин Янакиев дава съвсем конкретни примери. Мога да кажа, че е един от примерите, които дава от мисленето на този Дугин е, че трябва да бъде превзета Европа. Трябва да бъде превзета Европа и то не с друго, а с пропаганда. Те сами трябва да се убедят европейците, че трябва да минат към нас, към източно-православните, към света на евразийството и така нататък. И тук искам да направя, къде да предполагам, че вече си чел на Мишел Уелбек Подчинение, да. Новия роман. Значи, тази идея на Дугин в някакъв смисъл веднага може да се успореди с това, което разгръща като антиутопия Мишел Уелбек в новия си роман. Нали, как Франция в някаква съвсем не толкова далечна перспектива сама избира ислямист за президент на републиката и разбира се, ние с доцент Методиев няма да бъдем задължени, обаче професорите като Калин Янакиев от държавните университети ще бъдат задължени тогава, както става във Франция, да приемат исляма. И нека не могат да останат на работа и така нататък. Тоест, значи, идиотията на Дуги по някакъв начин интерферира върху антиутопията на Мишел Уелбек от този роман. Много важен е прехода, който се осъществява между първия дял на книгата и втория дял на книгата. Втория дял на книгата вече е много по-мощно богословски, той е много по-специфично богословски, но и тук имаме три дяла и между текстовете от тези три дяла също има огромна разлика. В първия дял това е дълбоката памет на живота. Това са може да се каже най-силните, и мога да кажа, че това е една философско-религиозна проза. Това не са просто само беседи, това не са просто само, както е нарекал всъщност Жанро в началото на корицата на книгата, политико-исторически и духовни записки. Това не са само духовни записки. Аз бих казал, че това е и философско-религиозна проза. И тук има прекрасни текстове, които се основават на Свети Августин с един анализ, един прекрасен анализ на знаменития пасаж на Свети Августин, гледан нагоре към звездите, когато не ние сме, казва Свети Августин, начина по който се разгръща тази цялостна религиозна визия за света, която има, разбира се, както знаем и в идеите на Айнщайн и на други от най-великите мислители, включително и на Стивън Хокинг, има, така да се каже, съответствие просто всичко това. С това достигането до това обращение към Бога, ти, който си по-дълбоко в мен самия, от мен самия. Ето тази смяна на перспективите от най-глобалното, от грандиозното, от космическото към локалното, към интимното, е също нещо, което характеризира всички текстове на Калин Янакиев от неговата книга. По същия начин, примерно, има прекрасни страници, които са посветени, които са свързани с уюта, с идеята за уют. Битие и уют също е едно от най-прекрасните есета в книгата. Уют, какво представлява уют? Майчината и постас на дома, тук също имаме прекрасни фразеологизми, които са изградени. Екзистенциалната наситеност.
на репликите си. Именно когато се говори за начините анализа, който прекрасните анализи на всекидневието, които прави Калин Накев, когато се наблюдава начина, по който разговаря един приятелски кръг и този уют, който се създава в рамките на, на приятелския кръг. Какво означава той? И как той се съотнася с църковната общност, включително енориашите на една църква. Аз бих казал, тъй като в петък ни предстои да имаме тук среща по повод на едно братство в поезията на Иван Пейчев и на Христо Фотев, че това по някакъв начин интерферира и точно върху тези братства, начина по който тези братства се разгръщат. Въобще темата за заедността, как се прави заедността, заедността в света, заедността в рамките на църквата и така нататък е нещо изключително важно. Тук също има едно много ценно есе, това е Странникът и Населникът, две различни човешки фигури, общо човешки фигури. Странникът, който е срещу времето, който е пътят, и Населникът, който е заселникът, който е в времето, начина по който се разгръщат тези две различни битийствени траектории на тези персонажи. Прекрасни са паралелите, които Калин Накиев прави и начина по който основава своите сюжети върху мемуарните книги, книгите върху паметта на Маргарита Йорсенар, на Марсел Пруст, на Франсуа Моряк. Въобще литературната основа на тази книга е изключителна. Аз отново ще подчертая, че като литература ми стоит, за мен това беше прекрасно. И вече съвсем набързо, втората част на втората част, това е една еклесиология по конкретни поводи. Това са едни, също така, както в първата част има 3-4 силно полемични текста, това са текстове, свързани и изградени, направени по повод на някои от най-сложните проблеми в Българската православна църква. Примерно, проблематиката, ако някой при избора на патриарха беше казал недостоин, какво щеше да се случи? Калин Накиев има един прекрасен текст, именно по повод на тази евентуална конфликтна ситуация. Или, така да се каже, знаменитата позиция за незаблудимостта на православието като нещо, което не е съответно на същността, не проистича от същността на православието и което е характерно по-скоро за начина, по който се съгражда пирамидално католическата църква с догмата за непогрешимостта на папата. Тоест това са актуални сюжети на Българската православна църква, обаче отново разгледани, макар и с отделни полемични страници, отделно разгледани в доста висока, абстрактна, така да се каже, перспектива. Това са остри проблеми. Като особено силен е полемичният текст срещу духовното потребителство, т.е. превръщането на църквата в място, където ние отиваме за някакви конкретни духовни потребности, така да се каже, задоволяването на тези потребности. Тук вече Калин Накиев прави една много мощна защита на идеята за така да се каже, денонощния кръговрат на присъствието в църквата и участието в църковното богослужение. Какво означава това? От тук се върви към седмицата, идеята за седмицата, отново в една православна перспектива. И прочие, и прочие. И вече вървим към последния дял, където аз почти не смея да говоря, защото на Софийската премиера на книгата на професор Калин Накиев по удивителен начин за всичко това говори неговия изповедник, неговия духовен наставник, отец Николай Нешков. Той произнесе невероятно слово във връзка точно с тази последна част, третата част на втория дял. Това се казва църковна неделя, се казва тази част. И тази църковна неделя, това са беседи, които могат да бъдат четени в църква, това са беседи, а Калин Накиев след всяка
след всяко богослужение, след всяка празнична литургия, около него винаги в съседно кафене и прочее има общност, която го слуша. Така че това е, така да се каже, и продължение по някакъв начин на това общуване в църквата и около църквата. Като тук има вече прекрасни текстове, които са изключителни есета, и където имаме, съградени афоризми. Примерно, от иконите ни гледат самите небеса, което се говори за какво представлява, така да се каже, интерпретацията на Калин Енакиев за иконите, смисъла на иконите. Като всичко това се извлича от самото откровение на свети Йоан Богослов, се извлича от неговото видение. А това е впрочем в предпоследа, това е пак в еклесиологията. А църковната неделя, това са само акцентирам съвсем така лаконично, това е проповед за свободата. Лично този текст мен изключително ме развълнува. Това е едно изключително тълпуване на Исус Христос, за което споменах, непротиведнето на злото. Действително, някои от текстовете прозвучават в този последен дял, като така екстатично, че дори има една молитвена ритмизираност в някои от текстовете. Например, за чудесния ексцентризъм на Рождество Христово, както казах, пасажа срещу сърдитите християни, и може би най-вече великолепното есе Хлябът и Господ. Това си е истински разказ. Това си е литература, това си е разказ. Върху една картина, това е интерпретация на една картина, която професор Янаки е видял в един берлински музей. Една картина, където едно бедняшко семейство, преди малко те са били децата разплакани и семейството просто с едно парче, само ръжен хляб на масата, обаче е почукал гост. И госта, отворили се вратата, и госта е Исус Христос. Самия Калин Енакиев казва, че това не е гениална картина, но просто той е развълнуван от начина, по който е интерпретиран сюжета, защото всеки от присъстващите, от това семейство, бедняшкото семейство, има своя различна реакция към тази поява, но интерпретацията на Калин Енакиев е, че Исус Христос не е дошъл да ги дари, че най-често Исус Христос не дарява, а е дошъл да сподели тази трапеза, тази бедняшка трапеза. И това действително е една изключителна интерпретация. Аз бих казал, че този текст се родее с текста Пасхална радост, където всъщност във връзка с едно преживяване, едно конкретно преживяване в Кокаленския манастир на Великденската служба. Завърналия се вкъщи мирянин има всъщност един сън, който се родее с видението, и какво това означава, как той получава своята пасхална радост. Завиждам на тези, които не са чели още книгата, защото това е книга, която не просто трябва да бъде прочетена един път, но това е книга, към която всеки от нас, след като един път е прочел, ще се връща към някои от текстовете, които обикнал в хода на този прочит. Но искам да кажа веднага, че тая книга първо, която трябва да се първия път да се прочете изцяло, защото тя наистина представя един цялостен поглед върху, не само поглед, визия, цялостна картина на нашето съвремие, а след това бихме могли вече да се търси отделните есета, отделните текстове или даже отделните информационни масиви, защото в книгата има и много просто професорска информация, която ни е дадена по най-различни въпроси. Тогава вече можем да я четем, така да се каже, като нещо, което ще ни послужи за някаква конкретна ситуация и конкретна духовна потреба. Камине, поздравление за тази прекрасна книга.
Елче с чудесния коментар. И сега дойде време да чуем гласът на Елен Янаков. Благодаря първо на всички, които почетоха с присъствието си премиерата на моята книга. Благодаря на издателство Хермес и на неговия директор господин Бартоломеев за това, че ми даде възможност да издам тези текстове, да ги събера в книга, защото макар те да са писани в портал Култура, там те функционират по един начин, а тук функционират по съвсем друг начин. Там те действително са писани по конкретни поводи. Онова, което аз на всяка цена исках да се получи, е събрани в едно и подредени, така както съм ги подредил, те да излязат от тая конкретност, да излязат от тая ежеседмичност, да излязат даже, ако щете, от тая гореща полемичност. Преди да кажа няколко думи, обаче, и аз за книгата си, искам дълбоко да благодаря на професор Михаил Неделчев за този изключително задълбочен и подробен анализ на моето творение, което не намирам за заслужаващо чак толкова много суперлатив. Аз, разбира се, му благодаря тази вечер особено. Много, много съм трогнат от думите, които чух. Благодаря обаче и на тук присъстващия доцент Веселин Методиев, който представи тази книга, или поне първата част от тази книга, на Софийската премиера. Тоест, благодаря на всички, които казаха добри думи за тая книга. Сега, няма как да си разкажа още веднъж книгата. Ще кажа някои откъслични неща по различните части. Първата част тръгва от нещо много просто за мен. Кои са основанията на Европа? Защото ние принадлежим към Европа. Аз принадлежа към Европа. Не към Евразия, към Европа. Кои са основите на Европа? Често се казва, че основата на Европа е християнството. Това е вярно. В много голяма степен. Но вали се писал на времето християнството или Европа, като това или не е разделящо, е християнството, т.е. Европа. Така звучи заглавието на Новалис. Християнитас или християнската общност, християнството в смисъл на християните, на общността на християните, е бил термин, с който европейците са наричали през средновековието. Второстепенно е било кой откъде е, и то обикновено първо е било края, кътчето на Европа, откъдето той е, и чак на трето място немец, французин и т.н. етноса, първенствуващо е било, че е християнин. Християнус сум, когато питат някой, отговаря. Християнин съм. Християнитас е общността на европейците. Дали обаче това е само и единствената основа? Ако беше така, нашия континент щеше да е прекрасен и проблеми нямаше да има. Архипроблемът е, че освен на християнитас и на християнското съобщество, Европа е наследница и на една друга огромна идея историческа. И това е идеята за Римската империя или даже по-точно за притежанието на империума на Рим. За кой притежава властта на Рим? Римската империя също е синонимизирана с Европа. Европа е от средновековието на сам християнитас, но тя е и спора за Римската империя. Спора за Римската империя. И ако християнството е обединяващата Европа идея, то спора за империума на Рим, за наследството на Римската империя, е онази идея, която е начертала най-базисните, най-дълбоките, най-старите граници на нашия континент.
дали Римският империум, дали Римската империя, която е синоним на Европа, са наследили онези източни народи, в чието сърце е построен новия Рим на Босфора. Дали това е източната част на Европа? Или все пак този империум е пренесен от гърците към латиняните, към германците, към Карл Велики? И ето ви първото разграничение. Римската империя на Запада, Римската империя Византия, както не знаем, на Изток. И оттам парчетата започват както тектоничен удар, когато удари някакси първата пукнатина, поражда и следови пукнатини. Вътре в самия западен свят. Дали това са французите, народа на Карл Велики, на императора на Запада, или това са германските народи, които наследиха империума на Карл Велики. Двете са двата царски народа, Reichsvolks, царските народи на Запада. Ето ви архиконфликта на французи с германци, съпътствал толкова векове. Византия загива, Третия Рим, Русия, ето ви следващата пукнатина пък на Исток. Пукнатини, които се пораждат от идеята за Рим. Рим е разделящата идея, християните са свързващата идея. И тези две теми, темите за християнството и темите за Рим, са, да кажем, ключа, с който отключвам най-първата част. Частта за Европа. Нейните конфликти и преодоляването на нейните конфликти. Една от задачите, които си поставих в тая книга, беше да покажа, че един православен християнин, какъвто съм, може да бъде еврофил, даже привърженик на евроатлантическата цялост. Защото общите места са нещо, което не мога да понася. А общите места са тези, върху които се градат идеологиите, вредните идеологии. О, щом си православен, трябва си русофил. Щом си русофил, трябва си и путинофил. Особено по днешно време. Ни най-малко. Вредното продължение на тая идея за Рим е родило всички путиновци на Европа. Или Хитлер, травмата, от която Европа се излекува и образува своята евроатлантическа цялост. Тези неща се опитвах по някакъв начин да покажа в текстовете в първата част. Всичките те, за да не ги разказвам отново, след като професор Неделчев ги разказа така подробно и задълбочено, просто да кажа кои са ключовете. Ето, това е ключа на първата геополитическа, както я намира професор Неделчев част. Християнитас и Римския империум и противоречието и конфликтуването на тия две работи. Обединението и разграничението, границите вътре в монадата и монадата, която често пъти е цепена, разделена. Кои неща стоят в основата на това нещо? Има и някакви текстове, които аз лично си харесвам. Може би защото харесвам местата в Европа, за които съм написал текстове. Разбира се, текста, който посочи професор Неделчев, Аденауер и Путин, действително има в основата си визия. Той е един невероятен паметник, който от вас е ходил в Кьон или предстои да отиде в Кьон, трябва да го види непременно. Аденауер, строителя на най-силната държава в Европа, действително на Велика Германия, без оръжие, без расови ексцесии и истерии, този най-велик строител на съвременна България, неговия роден Кьон, където той е започнал политическата си кариера, е удостоила с един невероятен паметник. Малък паметник. Точно в човешки ръст. При това поставен не в центъра на площад, не издигнат на някакъв голям постамент, както Навуходоносорите, които на изток обичаме да строим за своите строители и не до там строители,
а прислонен до снагата на една от големите кьонски църкви. Не до кьонската катедрала, а до църквата Свети Апостоли. При това избрано невероятно място. Пресичат се две улици много оживени. И хората минават покрай този паметник и имаш чувството, че се разминават човека от бронз и хората от плът и кръв. И той е в същия ръст, какъвто са и те. И той не е направил някакъв величествен жест, не лети с жерави като Владимир Владимирович, а е направил лек поклон. Ясна идея. Канцлерът, строител на нова и велика Германия, прави поклон на своите сънародници. Ама не го и прави някакси унизително, нито за себе си, нито за тях. Срещат се равноправни хора. Един е направил съвсем лек поклон. Та е неговата високата, типичната е. Стареца, Дер Алтер и младите, които минават покрай него. Ето ви визия. Тая визия по някакъв начин ме завладя. Тя ми показа, че има противоречие в Европа и между християнство и Навуходоносорство. И Европа е там, където е такъв един памет. Там християнството може. Друг текст, който се обичам някакси, защото обичам място, е текста за Централна Европа, за тая средина между Великия Запад, царските народи, германците и французите от едната страна, там Левиатана, руския на изток, и в средата едни държави, едни градове невероятни, които са синтез на някакси на Европа. Това са това, което е било отначало Дунавска монархия, Австро-Унгария, с тия великолепни три столици, които са еднакво барокови и съвършено различни по излъчване. Прага, Будапешта и, разбира се, Виена. Та е особена територия на Централна Европа. Та е територия, която и при комунизма не загина по някакъв, която не можа да бъде изтрита от комунизма, която имаше някакви неща, които ни окриляваха на времето в моето юношество и в младостта на професора Недялчев. Те четах един текст наскоро излязъл, един много добър по този въпрос. Това е по първата част. Втората част наистина е философска. Защото трябва всяка седмица да пиша за портал Култура, понякога дълбоко се изморявам от полемични и политически текстове, защото когато те са написани, те са били по повод на нещо, във вътрешен спор с някого. Никога не съм се почти позволявал имена, особено на български персонажи, макар че те са познавали и са ми отвръщали по подходящ начин по форумите там, където пишат. Втората част, казвам, е когато се измора от такива текстове. И тогава действително пиша ето тези философски текстове, които са в центъра и ключа към които е действително, както професор Неделчев правилно е видял, тази визия на блажения Августин или святия Августин за отвъд, за свидетелството на самите неща. Защото няма доказателство за съществуването на Бога. Нито едно от доказателствата, логическите доказателства, не издържа на критика. Това е абсолютен факт. Не може по логически начин да бъде доказано Божието битие. Но има някакви интуитивни, така да се каже, показателства. Айде, не са доказателства, показателства. И блаженият Августин вижда, че целият космос е някакво показателство. И то парадоксално показателство. Защото всяко едно от нещата казва: не съм аз оптимумът. Има нещо над мен. Колкото и да съм съвършен, колкото и да съм величествен, казва целият космос, аз не съм, не съм.
над ментър си и това непрекъснато отпращане все по-нагоре, все повече, все по-идеално, във все повече оптимум е всъщност, може би, единственото показателство на Божието битие, като същевременно при Августин текстовете не са един до друг, аз съм ги съединил. Това е невероятно, това е невероятен латински израз на уважение Августин. Туест, ти си interior intimo meo, казва уважение Августин, на Бога, за Бога. Вижте как е построена фразата. И двете думи ги имаме и в българския език на влязли. Интериор, интериор. Само, че на латински това е сравнителната степен. Ту ес интериор. Ти си по-вътре. Интериор означава по-вътре. Сравнителна степен. Ти си по-вътре от интимо мео. Ти си по-вътре, интимо е превъзходната степен на същото това интериор. Ти си по-вътре от най-вътрешното ми. Всъщност това означава абсолютно буквално прочета на тази фраза. Бог е онзи, който целият космос показва и който е по-вътре от най-вътрешното ми. Защото ако в най-вътрешното ми бях просто само аз щях да бъда глуха самота. Никога нямаше да мога да бъда сигурен, че казвам истината, че виждам истината. Нали? Ако аз съм само този, който произвежда тия ефекти, ми ако му ударят, аз виждам сини петна. Сини петна ли има по света или не? Кой ще ми гарантира каква е истина? Някаква светлина, която е по-вътре в мен, от мен самия ме просветлява за това. Това е ключа на втората част. Айде да отмина тези актуални проблеми на Българската православна църква, които съм се опитал да разгледам не чак толкова актуално, но са били по-актуални поводи. Колкото и да са отминали поводите, те продължават да се съществуват. Последната част действително са слова. Слова, които аз, понеже не съм свещеник, не мога да произнеса, експрофесо не мога да произнеса, бе, вече мога, защото ме постригаха за и подякон и от време на време отец Николай Нешков, който да спомена тук, ми дава да казвам проповеди, но аз не мога да ги казвам. Значи, в църковно пространство ми е по-трудно. По-лесно ми е, когато ги пиша наистина. Това са проповеди. И то те са проповеди, които са хем духовни, хем пак са по някакъв начин полемични. Защото споменатата хлябът и гостът, която действително е вдъхновена от една картина, която той Николов, между другото, е изровен. Не е някакъв такъв бюргерски тип академичен художник, не е степен. Да. Но тя в нея полемизирам с тъй нареченото социално християнство. Социалното християнство е всъщност дълбоко в плен на онова велико изкушение на духа от пустинята, който казва на Христос: ако си син Божий, кажи на тия камъни да станат на хлябове. Какво казва т.е. дявола на Христос, изкушавайки го в началото на неговия земен път? Стани господар на хлябовете и ще бъдеш тогава Господ, истински Господ, Господар. Всички ще идват при теб и ще искат хляб за себе си. Ти ще си господаря на хлябовете. Колко пъти сме чували тази работа? Не в даже в теологичен контекст. Интересно е, че Христос е отказал това. Същевременно в Евангелието много често упрекват Христос. Яде и пие с митари и грешници. Отби се у грешен човек. Христос толкова често гостува в Евангелието, трябва да ни направи впечатление тази. Той гостува. Той не отива да носи някакви хлябове, не отива да донася разни работи. Както някакси социалните християни са свикнали да го мислят, а идва на гости, сам да сподели. Защото разбира най-вероятно, че за разлика от левите, че по-големият проблем на бедността не е ниската степен на потребление, а нямане на никой друг вкъщи. Нямане на общност.
Нали сте забелязали в Евангелието, кой е онзи, който се възмущава от разхищението на жената, която струшава съсъда с миро и помазва нозете на Христос? Юда. Това миро можеше да се продаде за 300 динария и парите да се раздадат на сиромаси. Его е първия левичар. Архилевия. Що трябва? А защо бедният да не може да празнува? А защо бедният да не може да струши съсъд за 300 динария? Да разпирее това? Защо, както казва Жорж Бернанос, той няма право да се ползва от продуктите на парфюмерийната индустрия и той иска да направи нещо от широко сърце? Би искал да е в общество. Това е също струна на християнството. И тя го различава. По отношение на проповед на свободата, аз съм решително несъгласен. Тези думи не мразете враговете си и ги обичайте, като ти поискат ризата, горната дреха, да и ризата, да се тълкуват в духа на Махатма Ганди, като непротивление на злото чисто и просто. Не, това действително е свобода. Христос иска да каже с това. Вие не принадлежите вече просто на този свят. Вие не сте фатално зависими от тези работи. Ако някой поиска да се съди с тебе и да ти вземе ризът, режи му и горната дреха. Аз съм свободен. Нямам вече съд в този свят. Искаш ли това? Нати това. Свободен съм от него. Това е, според мен, патоса в тая проповед. Или, ако ти ударят едната страна, обърни и другата. Не защото си мухлю, а защото си свободен. А кое те прави свободен? Любовта. Любовта не може да не те прави свободен. Не може, ако обичаш някой, който те наранява, а това означава да го удари по страната, да те наранява, и го обичаш, и ти да му зашлевиш един. Няма как да стане това. Ако детето ти те тормозиш, ще му обърнеш и другата страна, защото го обичаш. Любовта ни прави свободни. Ние не можем да бъдем наранени, ако сме свободни. Това иска да кажа. Тия няколко ключа към книгата. Тая книга е, за мен е странно се получи тази книга, защото такава чак книга не съм правил. Или съм правил метафизически книги, каквато е книгата ми Метафизика и християнство, преди 2008 година издаде, собствено метафизическото християнска книга, тежко метафизическа, написана в качеството ми на философ. Историческата ми книга за светът на средновековието, написана в качеството ми на преподавател по средновековна европейска история. Богословските книги, написани в качеството ми на непрофесионален богослов, защото не съм завършвал богословския факултет, някой много се дразна, че не наричам богослов. Тая книга от всичко по-малко, включително и от политическата ми активност и от политическите ми пристрастия, от които никога не съм се срамувал и от които никога не съм се отказвал. Тоест от всичко по-малко има в тая книга. Може би, защото бях, така да се каже, съгласих се сам да пиша всяка седмица. Като пише човек всяка седмица, той трябва да покрие ще и неща, всички неща, които го интересуват и в които се чувства компетентен, които би искал да сподели с хората. Така че с известно чувство за ирония, самоирония, бих могъл да нарека тая книга и най-пенкилер книгата от всичките, които съм написал. Но сега така дошло, така съм написал, може да се появи и втора пенкилер книга. От нея извадих единствено и само, защото мисля, че наистина ежедневно политическите неща са си за ежедневието. Само тези текстове, защото тези есета са писани между 2012 и 2015, само тези текстове, които писах по времето на протестите срещу правителство на Орешарски. Не се обричам от тях по никакъв начин, не се срамувам от тях, подписвам с двете си ръце под всеки един от тези текстове,
протестирал съм, писал съм, имам своя дял в свалянето на това злощастно правителство, за което се готвя, но мисля, че в една книга те нямат място. Те са имали място тая седмица, в която е бил белия автобус, следващата седмица, в която съм се озовал изведнъж заедно с гербачи и не знам какви там на едно място и полицаите са ме оградили и съм си помислил, ей, виж как ни обединиха. Е, такива те са седмица за седмица за седмица за седмица. Слава Богу, всичко това свършва, остава, не му е мястото в книгата. Моите колеги го направиха. Тони Николов включи такива текстове. Обаче при Тони Николов нещата са други. Той го пише с една лиричност, такава някаква особена, да знам, моите са хъпливи, неговите са човеколюбиво, иронични, даже смешни, саркастични, но меки. Неговите могат да влязат, книга, моите не могат. Затова реших в този пенкилер само тези политически текстове да не включим и мисля и за напред да не го правя. Благодаря отново, много благодаря на всички, много дълго стана и аз взех, че говорих много дълго, обаче един преподавател обикновено говори 45 минути без да иска. Надявам се, чак толкова много да не съм говорил. Благодаря още. Двамата професори за чудесната вечер, която ни поднесеха. Книгата се продава с отстъпка в името на издателството, така че имате възможност да запомните тази вечер с автограф. Благодаря още веднъж, до нови срещи!